Шкода Едишън 20. Юбилейна серия. Евротек. 20 успешни години. На 13 и 14 октомври се проведе 45-то издание на Рали Сърбия, наследник на небезизвестното Ю-Рали. Това състезание се провеждаше на територията на бивша Югославия. След разпадането на Съюза, териториално ралито остана в пределите на днешна Сърбия и съответно смени името си. От много години ралито е кръг и от българския рали шампионат. Това е първото състезание от национален шампионат, което се провеждаше извън територията на България. В последните години се появиха и други подобни състезания, като писта Серес в Гърция, кръг от националния шампионат по затворен маршрут и състезанието по автомобилизъм за жени в румънския град Гюргево. В последния момент провеждането на Рали Сърбия беше под въпрос. Ралито няколко пъти смени датите си и накрая се проведе в средата на месец октомври. Другата съществена новост от това състезание е, че от тази година той има нови организатори, които нямаха време да се подготвят добре за провеждането на ралито. По традиция над преварата беше открита на централния площад пред парламента в Белград. 11 български екипажа бяха заявили участие в сръбското рали. За съжаление, по трасето не видяхме екипажа на Mabanol Rally Team Пламен Стайков и Слав Ландов, които след тежка катастрофа отпаднаха от предния кръг на шампионата – рали Сливен. Пораженията по автомобила от инцидента се оказаха доста по-тежки от очакването. И Стайков и Ландов ще успеят да се подготвят едва за последното българско рали – Хеброс, което ще се проведе в края на октомври. С отпадането си на Сливен и неучастието в рали Сърбия, този екипаж изгуби шанса си за класиране в тройката на българския шампионат. Друг български екипаж, който отпадна от предварително заявените, бяха двете дами Екатерина Стратиева и Кармен Поенаро. Като основна причина за отсъствието си, Екатерина Стратиева изтъкна, че са се натрупали много състезания през тази година и те предпочитат да си починат, за да могат да участват в още няколко състезания зад граница. През сезон 2012 Екатерина Стратиева и Кармен Поенаро участваха в 10 ралита. 5 от които важат за интерконтиненталния рали шампионат, 3 за европейския рали шампионат и 2 румънски ралита. Крайна сметка в рали Сърбия стартираха 8 български екипажа. По традиция, рали Сърбия се кара на дъжд и при изключително лоши метеорологични условия. Единственото изключение е миналогодишното издание на ралито, когато не валя в нито един от двата дена на надпреварата. Още при откриването на състезанието започна да рами лек дъждец, който се усили за следващия ден. Поради гъстата мъгла и проблеми с времеизмерването, първите две скоростни отсечки от състезанието бяха отменени и се караха на преход. Това са най-дълги етап на състезанието Райкович и Дивчи Баре. Заради отлагането на първите две скоростни отсечки се промени целият график на състезанието, което доведе до още по-голям хаос. Вече никой не знаеше в колко часа и на кой скоростен етап ще се стартира.
Още в първия ден на надпреварата български екипаж Крум Дончев и Петър Йорданов дадоха сериозна заявка за победа в сръбското рали. Крум Дончев и Петър Йорданов се бориха едновременно за класиране в два шампионата – Купата на Европа и Националния рали шампионат. Дончев и Йорданов завършиха като победители първия ден на рали Сърбия с 7 етапни победи. Втори през първия състезателен ден завърши унгарецът Золтан Бешеней с голяма разлика от победителите Крум Дончев и Петър Йорданов. Бешеней се състезава с Subaru Impreza WRX. Тодор Стаменкович завърши на трето място във временното класиране след първия ден на ралито. Той се състезава с Mitsubishi Lancer Evo 9. Стаменкович е също познайник на българската публика. Той е вземал участие в рали България и рали Сливен. Участие в рали Сърбия взе най-добрият турски екипаж – Яги Савджа и Бахадир Гюченмеш с Ford Fiesta Super 2000. Авджа и Гюченмеш се състезават за победа в европейския рали шампионат – източно-европейска зона. Турският екипаж спечели първата провела се скоростна отсечка – Ластра, но след това получи проблеми с автомобила си и остана на четвърто място в класирането за деня. Много успешен беше първия ден и за състезателите на Octam Team – Антон Титов и Венцислав Маринов с Citroen DS3. Този екипаж се класира на второ място за българския рали шампионат след лидерите Крум Дончев и Петър Йорданов. В общото класиране, естествено, Титов и Маринов останаха по-назад, но взеха 5 бонус точки за съботния ден. Трети за националния шампионат се класираха Йордан Божич и Галин Гетов от ProSpeed с Renault Clio Sport. Божич и Гетов взеха 11-та позиция в генералното класиране за първия ден на ралито. Състезателите на Велики Преслав Христо Атанасов и Марин Иванов с Citroen Saxo завършиха четвърти в националния шампионат през съботния ден на рали Сърбия. Това е шансът на този екипаж да спечели преднина в борбата за шампионската титла в клас 9. След като основните им конкуренти в този клас, Стоян Мечков и Недялко Сивов, се отказаха от участието си в рали Сърбия, Атанасов и Иванов вече са почти сигурните шампиони в клас 9 за 2012 година. Михаил Симеонов продължи участието си в националния рали шампионат. Мишо е само на 16 години, но през 2012 се оказа надеждата на български автомобилен спорт, след като взе участие в кръговете от националния шампионат по планинско изкачване и националния рали шампионат. Михаил Симеонов и неговият навигатор Васил Георгиев от Булкам Рали Тим с Opel Corsa завършиха пети в националния шампионат първия състезателен ден на Рали Сърбия. В генералното класиране Симеонов и Георгиев завършиха 15-ти. За добричлиите Николай Кортелов и Наско Цонев от Motorsport TN с Opel Corsa
Това е 10-то поредно участие в рали Сърбия. През всичките тези години те винаги успяват да стигнат до финала на ралито. Сервизният парк преди втория състезателен ден беше преместен на друго място. След края на съботния ден, от Валево, сервизите бяха преместени до панира в Белград. От Валево до Белград състезателните автомобили се придвижиха на собствен ход. Първият ден на ралито се оказа много лош за два от водещите български екипажа, които се борят за шампионската титла през тази година. За Viva.com Rally Team проблемите започнаха още по време на тренировки. Навигаторът Янаки Янакиев получава тежък здравословен проблем по време на опознаването и е върнат спешно в София. Мястото му до Димитър Илиев заема неговия съгражданин от Bulbet Rally Team Добромир Филипов. Има голяма вероятност Филипов да остане навигатор на Димитър Илиев и на последното за сезона българско рали – рали Хеброс, ако Янаки Янакиев не успее да се възстанови. За Димитър Илиев това е първата смяна на навигатор от 2003 година насам. По време на първия провел се скоростен етап Ластра, от надпреварата отпаднаха и двата екипажа, борещи се за шампионската титла в българския рали шампионат. Димитър Илиев и Добромир Филипов от Viva.com Rally Team с Шкода Фабия S2000 и Петър Гьошев и Димитър Спасов от АСК Престиж с Peugeot 207 Super 2000. Димитър Илиев и Добромир Филипов отпаднаха на около 5 км след старта на Ластра, когато техният автомобил излиза от пътя. Доста по-драматично е отпадането на Петър Гьошев и Димитър Спасов. Техният автомобил изгасва и се хлъзга в продължение на около 70 метра странично. Излиза от трасето и спира в две дървета. И двата екипажа щяха да продължат участието си в Рали Сърбия през втория състезателен ден заради бонус точките по системата Супер Рали. Крум Дончев и Петър Йорданов записаха първата си победа в националния рали шампионат за тази година. Печелейки рали Сърбия, двамата се изкачиха на второ място във временното класиране на шампионата, само едно рали преди края му. Това е четвъртата победа на Дончев Йорданов на рали Сърбия. С победата си в рали Белград и победите и в двата дена на ралито, те станаха шампиони и в сръбския рали шампионат за 2012 година.
За съжаление, в европейския шампионат Крум Дончев и Петър Йорданов не успяха да станат победители. Там те се класираха на второ място след турски екипаж Яги Савджа и Бахадир Гюченмеш. Унгарецът Золтан Бесеней с Subaru Impreza WRX успя да се пребори за второто място в 45-то издание на Рали Сърбия. До последния момент борбата за второто място между Золтан Бесеней и сърбина Тодор Стаменкович беше много оспорвана и ожесточена. Сърбинът Тодор Стаменкович с Mitsubishi Lancer Evo 9 се размина на косъм с победата в сръбския рали шампионат. Той остана на второ място, на 5 точки разлика след Крум Дончев и Петър Йорданов. Загубата му в последната скоростна отсечка Авала позволи на Золтан Бесеней да заеме второто място в генералното класиране на Рали Сърбия. Тодор Стаменкович зае трета позиция в тази годишното сръбско рали. След отпадането в скоростния етап Ластра 1, екипажът на Viva.com Rally Team Димитър Илиев и Добромир Филипов с Шкода Фабия S2000 загуби надежда за добро класиране в рали Сърбия. Все пак Димитър Илиев и Добромир Филипов продължиха своето участие и във втория ден на ралито, заради бонус точките. Това даде на този екипаж допълнителен актив от точки за националния рали шампионат. Вторият отпаднал български екипаж през първия състезателен ден – Петър Гьошев и Димитър Спасов от Prestige Rally Team с Peugeot 207 S2000 също продължи над преварата през втория състезателен ден. Те обаче нямаха шанса да завършат това състезание. Непосредствено след финала на първи етап за неделния ден – Кошутняк, автомобилът на Гьошев и Спасов се подпали и горя повече от минута преди двамата да успеят да го изгасят. Пропуск на организаторите е, че на финала на етапа нямаше противопожарен автомобил, който да помогне на нашите състезатели. Въпреки четвъртото си място в генералното класиране, турски екипаж Яги Савджа и Бахадир Гюченмеш успя да се пребори за победата в европейския шампионат. Източноевропейска зона, изпреварвайки българите Крум Дончев и Петър Йорданов.
Втори за националния шампионат на Рали Сърбия се класираха състезателите на Октан Тим Антон Титов и Венцислав Мирчев с Citroen DS3. Това е тяхното най-добро класиране в шампионата през 2012 година. Антон Титов се състезава в националния шампионат от 2011 година. Титов и Мирчев се класираха шести в генералното класиране на сръбското рали. Йордан Божич и Галин Гетов от ProSpeed с Renault Clio Sport не можаха да финишират в Рали Сърбия 2012. Те отпаднаха от надпреварата по време на 13-тия скоростен етап поради повреда в скоростната кутия на автомобила си. Христо Атанасов и Марин Иванов от Велики Преслав с Citroen Saxo се класираха на трето място в националния рали шампионат, което им осигури и шампионската титла в клас 9. Михаил Симеонов и Васил Георгиев от Булкам Рали Тим с Opel Corsa заеха четвъртото място в класирането за националния шампионат и осмото в генералното класиране на ралито. Михаил Симеонов е на път да стане най-младия състезател, който е печелил шампионска титла в националния шампионат. На Рали Хебро ще се реши дали Михаил Симеонов и Васил Георгиев ще станат шампиони за 2012 година в клас 6. Николай Кортелов и Наско Цонев от добричкия клуб Мотоспорт ТН завършиха успешно поредното си участие в Рали Сърбия. Те са най-редовните участници в това рали от 1993 година насам. Победители в 45-тото издание на Рали Сърбия станаха Крум Дончев и Петър Юрданов от Global Rally Team с Peugeot 207 Super 2000. Втори се класира унгарския състезател Золтан Бесеней с Subaru Impreza WRX, а трети сърбина Тодор Стаменкович с Mitsubishi Lancer Evo 9.